И какво става, хора? Аз съм Равов Гейминг и нещо видео, както сте разбрали заглавието, ще играем на Brawl Stars, ще опитаме да вдигнем Биби на 30 ранг, да вземем първи 30 ранг герой, може са една, може са две части. И да, и искам да ви благодаря супер много, хора, за сапорта, за тези сабскрайбери, които ще излезнат горе на екраните. Супер много ви благодаря, не вярвах, че толкова много сабскрайбери ще взема. Просто по 50 и там колко, не 50, 40 колко сабскрайбера взех. Аз преди имах 35 или там колко по-малко, но наистина много ви благодаря, хора, това беше голяма помощ от ваша страна. И да, нека да почнем с видеото. Почнахме и в другия отбор много ще има Legendary. Аз преди бях. И се няма браш, вършно. О, леле! Добре, те аз са добри. Не успях да хвана топката, исках да си гипа гола. Може по едно време да си това хора си гледам за което. Сейчас съм го Ай, пак ще играм с тях. Те са добрите. И хора, разберете, да се добирате този тук BlockBG, той също качва много готини видеа. Може да си гледате в канала. Може да гледате след моето бум! Хора, леле! Стана! О, мага! Леле, хора, това трябва да го говорим. Това беше неприятно. Дали го убих, леле? Оп! Просто Виктори 2 игри подред вземи сега. Това е просто мале, трябва много купи да вдигнем на Биби, хора. Като да вдигнем. Абе не знам, ще видим. Така, опа. И аз директно изпираме така, опа. Пам, пам. Дай на майка е малко дуба. Нашите личи са добри хора, Ултимейт! Трябваше да взема да скрап! Хора, аз съм по-много добър един. Не знам кой е Бери, кой ще О, ще бъде това. Малко ти ще бъде. Бам! Как изблъска топката? Ако имахме още един гол, мисля да правя. Абе, да можеше Бери да чупи станище. Вкараме ли? Нормально. Аз съм един добър. Ще вкараме. Но да не. Май трябва да спуска. Ако там е дърпни, спуска хайде. Аз ще го пия. Добре. Браво, неба, мале как го пусна. Не. Somebody order a knuckle sandwich.
Ми даже... Не, хора, исках да ги стрелям. Да ги стрелям надясно. Иначе чак не да сбием. Ле, май ще има... Да скажа има... Когато двамата отборки на някакво. Абе хора, само аз съм се гледал преди в Brawl Stars преди и трябваше да май притърчи. Хора, може пишете долу в коментарите дали се гледа точно това и не са яки. Дай. Мейте ми това да записа. Тук се не пичува обаче. О, той път другия отбор всички са... Голд. Иначе Джаки е една... Добре, спасих малко положението. Мислих малко. Не, никой не. Бери. Добре, май се там. Оу! Скоро щехме да бием хора. Tough as nails, hard as a rock. I'm a cool cat. Не, аз не ли стреля? Somebody order a knuckle sandwich. Не, изхърчи. Това е доста добър отбор, който ние си направихме сам. Някой път е много се дразна като даде някакви слаби, ама някой път като даде някакви вилни, се кефа като... Somebody order a knuckle sandwich. I'm a cool cat. Я гледам сега, давам... Еми добре, това е било. Мисля, че... Somebody order a knuckle sandwich. I'm a cool cat. Направо ги май вкара. Аз накрая ще бегам. Tough as nails, hard as a rock. I'm a cool cat. О, бихме. Не, се разпада тима. Ако един се махне, се разпада всичко. Хора, забравите, ако да следите на следилото, да се видеото. Somebody call. I'm a cool cat. Big mistake. Candy is my... По-лона ми да убия, да. О, сърче много добър. I'm a cool cat.
I'm a cool cat. Tough as nails, hard as a Опа! Show some respect. Учим нещо по-отделно, хора. Това беше хубаво просто търма. Я чакам на филма. Не, Сърч, защо? Бери, поне ти могата. Не, и двамата бегаха. Нищо. Не може само да печелим. Не спомням това някакви слаби, естествено. Mr. Bat wants to play. Беги. Малко се част вкара. Не са слаби те, бе, те са добри. Let's play. Кой I'm успя? a cool cat. Oh my gosh. Страна на примо. Не знам какво да кажа. Mr. Bat wants to play. Show some Браво. Ето, как бе? Не може. Ain't no valley low. Охо. Кой е това, бе? Time to turn that frown further. Знам кой е това, бе. Хора, това. Това е от преди, кажи го, от предишния ми тим, Берито. О, то почти е легендари, бе. Let's play. I'm a cool cat. Watch it, nerd. Не, ако бях ударил още един път, дали ще ми пускам. Mr. Bat, I'm a cool cat. Chew on this. You made a big mistake. Хора, които ми се Here we go. Аз съм вкарал. Let's play. I'm a cool cat. Умираш. Добре, че сме моите. Tough as nails, hard as a rock. Let's play. Watch it, nerd. Дори успя. Не, хора, се бихме малко. Даже не малко. Как Берито само бе? Smack attack. I'm a cool cat. Wow, you need to try. Watch it, nerd. Аз какво да праса? Тук то ми дръпна, влезнах ми бути. Няма да може нищо. Дай това, бе. Sweet and sour candy is my.
подкаст. Tough as nails, hard as a rock. I'm a cool cat. Ако има култимет, щяхме да вкараме, бе, губим. Тех да го спаса. Рамик, харесва. Уж трябва печели. Преди печелихме инчето, остане сега. Ако ми яде на мен хубави рандоми, ще бъде яко. Добре. Ама кой ще да ме бие на бро, бе? Не знам какво да правя. Че бях малко скъпа. Мале, толкова те ще ме правите. Малко те правите. Wow, you didn't even try. Let's play. Mr. Fat wants to play. Wow, you didn't even try. Bye-bye. I'm a cool cat. Wow, you didn't even try. Bam, bam, bam. Like. Bye-bye. Smack attack. Caramba! Oh my gosh! Cosa potete fare? Oh, io scomposto via. Mr. Fat wants to play. Леле ще получи. Цех ти побръси ми дот в... Ти има нас. I'm a cool cat. Бай-бай. Bye-bye. Я тухвам. Mr. Fat wants I'm a cool cat.
Watch it, nerd! Моите най-добрите разбирате. Double trouble! Ама няма какво да направя, бе, то Рико. Как спомня? I'm a cool cat. Batter up! I'm a cool cat. Ставаше и Дънев. Добре. Това беше хубаво. Това беше красиво. I'm a cool cat. Ами добре. Леген. Защо бе? Да, разбира. Защо никога в моят тим няма да има лежен дърви, бе? Скъдете ги моите, бе. Кой ще вземе? Те са видях, че една такива плаща. Моля ви, ходи, тимове. Само губаше по. Mr. Bat wants to play. Всяко има още на мити. Добре. Не, името ранка, защото и не са въобще добри! Хора, вижте ли? Они са по-добри, бе. Как ще ми даде с толкова слаби, брат? Самите ти ма... Somebody order a knuckle sandwich? Вършам на крак да се не, няма. Моля ви, вкарайте, бе. Виж къде. Всяко вида... Браво, бе, нашите! Леле, те беше толкова трудно. Много трудно. Не беше толкова трудно, много трудно. Абе, хора да са задълдали клуб в Бростарс. Нищо няма никой да даде никога. Искай, мамо, тука и къртим. И ще ми избегат. Къртим, казах. Няма да къртим. Smack attack! I'm a cool cat. Им чуш, че аз правя скапаните голове, а другите се почиват, умират. Афъка стоят, ще поудеят. Видите ли как умря, бе? Случи ми падна телефона. Somebody order a knuckle sandwich? Cool cat. Да, пускай прочет. Ще зареба, казвам ви.
една Добре. Еми, мисля да крейпна. Така. Има ли... Сок ми кажеш, че май ти трябваха 1000 пари за крейпнеш компюстър. Трябва ти 1000 пари за крейпнеш. Cash Olay! Ще ми даде ли ме парички, моля? Охо, ще ми даде. Я се върна. Хора, ще се върнем, когато съм изпълнил мисиите с тази. Да, бихме! Сега мога да влезна тук. Да се създам първия ми клуб в Brawl Stars и да задявам поне 2 човека да влезнат. Така. 47 клуба да дадах, това беше добре. Така. Така да си дадем 1000 койна. Стотинки. Аз съм викам стотинки. Цак ми каже, че тук съм имал стотинки. Имал съм. Така. Цъкаме клуба. Цъкаме. Така. Клуб не им ще се казва как. Така. Това е клубът. Да, едно колко придумам. Ай, над 10 000. Съжалявам за всички под 10 000. Ако не ще направи още един клуб, за сега ще им е този. Всички над 10 000 купи може да влизате в канал, в това. В клуба ми, така. Това не го знам, България, така. Какво това? Опа, не знам. Еми, хора, това е клуба ми. Крейт. Еми, първият ми клуб в Brawl Stars. Ето го, така се казва името. Който иска може да джойне. И да, аз мисля да кажа, съжалявам хора, че не успях да си върна купите на Биби, поне успях да направя някои красиви голове, много добри голове и такива. Печелихме някои игри. И да, еми хора, това беше всичко от мен. Аз бях Радо Гейминг и се надявам видеото ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да ударите тази камбанка и да лайкнете видеото, ако ви е харесало. И да, аз бях Радо Гейминг и чао от мен.